Предлагат размера на такса смет да се определя спрямо количеството на битовите отпадъци. От Министерството на финансите смятат, че по този начин ще се въведе принципа замърсителя плаща, който е записан в Европейска директива от 2008 година. Според народния представител от БСП Пенчо Милков, промяната е крайно наложителна. Такса битови отпадъци за това е такса, защото трябва да се плаща за ползвана услуга. Тоест гражданина трябва да плати за нещо, което ползва, а именно да се отнесе от дома му битовия отпадък, да се почистят общите пространства. От тази гледна точка не е справедливо да плащаш такса битови отпадъци според стоиността на недвижимия имот, тъй като вътре може да има в един скъп недвижим имот един човек, и то възрастен, който почти не отделя битови отпадъци, за разлика от, примерно, не скъп имот, в който многочленно семейство ежедневно по няколко торби смет изнасят. Точно поради тази причина и в другите държави се прилага, и то е справедливо, правният принцип на справедливостта изисква да плащаш това, което ползваш. Предвижда се закона да влезе в сила чак от 2019 година, за да има време за изготвяне на методика за определяне на такса смет. Това според мен се прави, за да приключи мандата на избраните вече органи на местно самоуправление и местна администрация, защото те в своите програми за управление имат един очакван приход от такса битови отпадъци. Той е прогнозиран според стойността на данъчните оценки на имотите. Този приход е прогнозиран от кметовете, включен в бюджетите и в програмите за управление. Когато ти промениш методиката и от данъчна оценка минеш на отделен отпадък, стои една огромна неизвестна пред местните администрации какъв би бил прихода. Той, според мен, със сигурност би бил по-малък от сегашния. Според Пенчо Милков може да се очакват проблеми, тъй като е трудно да се определи количеството на отделения битов отпадък. В западните общества, откъдето ние черпим примери, се използва примерно броя торби, които семейството ползва, за да събира отпадъците си. И действително тези общества използват само тези торби, които общината раздава, за отделяне на отпадък. Дали и нашите съграждани ще правят така, можем само да видим. Но определено се изисква съдействие и честност и от самия от самото семейство отделящо отпадък. Или ако се реши да не се ползват тези торби, съответно ви се същи, че няма и точно да бъде определена размера на отделените отпадъци. Предлагат се три начина за определяне количеството на отпадъците. Чрез торби с определена вместимост, съобразно броя и вместимостта на необходимите съдове за отпадъци и честотата на транспортирането им и брой на ползватели на услугата в даден имот.